Добър вечер, уважаеми зрители! Точно в 18.30 започва централната емисия новини на телевизия Шумен. Аз съм Диляна Добрева. Вижте акцентите от днес. Съдът отказа екстрадиция в Италия на шуменка, осъдена за сводничество. Стартира напоителната кампания за земеделските площи и в Шуменско. Ученици от средно училище Трайко Симеонов участваха в състезание за здравословен и активен начин на живот. Осъдената в Италия Камелия Василева няма да бъде предадена на италианските власти. 40-годишната шуменка ще излежи наказанието си за склоняване към проституция в български затвор. Решението е на състав на Шуменският окръжен съд и може да се обжалва в 5-дневен срок. Общо 5 години и 8 месеца лишаване от свобода за 6 престъпления е наложил италиански съд на 40-годишната Камелия Василева. С европейска заповед за арест, прокуратурата в Равена поискала жената да бъде екстрадирана, за да излежи наказанието си в италиански затвор. Това са деяния, които са наказуеми и по наказателния кодекс на Република България. Това са деяния, свързани с склоняване, свождане към проституция с корисна цел на повече от едно лице. Тричленен състав на Шуменския съд отказа да изпълни европейската заповед и да предаде жената на италианските власти. Решението е, че трябва да се изпълнява наказанието тук в България. Тя изяви такова желание, така че мисля, че е в интерес и на двете страни. Държавното обвинение тепърва ще решава дали да протестира решението на магистратите. Срокът е 5 дни, а до тогава Камелия остава под домашен арест. Агенция Пътна инфраструктура обяви предвидените за ремонт пътища в Шуменско за тази година. На публикувана карта се вижда, че обновяване на асфалта ще има по направленията Върбица-Риш, Ивански-Жълът, Нови пазар-Тръница, Жилино-Никола-Козлево и Върбяне-Гусла. Ремонтите ще са по договори за текущо поддържане на пътищата, а предстои и възлагане на проектиране за преасфалтиране и на други пътища в областта. Напоителни системи Шумен стартира кампания за земеделските производители. От днес започна отпускането на вода от язовир Тича на заявилите необходимост за напояване. Стартира напоителният сезон в Шуменско. Днес започна поетапното пускане на водата към земеделските производители. Тази година таксата за декар поливна площ е 14 лева. Цената за кубически метър вода чрез гравитачно напояване ще струва 17 стотинки, а за помпено напояване на първо стъпало 22 стотинки за кубик. Към момента полезният обем на язовир Тича е 205 милиона кубика. Според графика, изготвен от Екоминистерството, разрешените за напояване количества вода са 1,8 милиона кубика. Община Каолиново възнамерява да изтегли дългосрочен заем. Средствата в размер на 2,5 милиона лева ще бъдат инвестирани в обновяването на училищната мрежа. Вижте повече в следващия репортаж. При планирани 16 милиона лева в бюджета без задължения, община Каолиново има нужда от финансов бустер, за да не свива драстично капиталовата си програма за улични ремонти. Всяка година отзаделяме пари за улици. Тази година е малко по-малко капиталовата ни програма. Заложили сме въпреки всичко да направим във всяко населено място и за първи път ще си позволим да теглим, ако Общинският съвет гласува, да направим един заем от порядъка на 2 милиона и половина за улици в населените места. Намерението за поемане на дългосрочен заем ще мине обществено обсъждане, а решението ще бъде взето от местният парламент в Каолиново. До сега община Каолиново през моите мандати е теглила единствено заем, за да обезпечи някой европейски проект. Извън това заеми не сме теглили. Спокойно можем да поемем един такъв малък дълг, с който да свършим и някоя друга работа. Пак казвам, това ни принуждава това, че няма никакви отворени програми в момента. Идеята на администрацията е със средствата да се рехабилитират улици във всички 16 населени места. Състезание под надслов «Спортът е здраве» се проведе в Шуменското училище Трайко Симеонов. Мероприятието имаше за цел да насочи вниманието на децата към здравето и спорта. Вижте повече в следващия репортаж.
Ученици от 6 и 7 клас се включиха в заключителния етап от кампанията на здравните институции в Шумен. Пред децата, учители, представители на регионалната здравна инспекция, Българския червен кръст и Общински здравен център обясниха колко е важен спортът и как той помага на нашето здраве. Децата трябва да спортуват, за да бъдат здрави не само физически, но и психически. Защото, както знаем, особено в тази възраст, 5-7 клас, те са податливи към или любопитни към различни неща, които са в ущърб на тяхното здраве. В средно училище Трайко Симеонов са проведени редица мероприятия, свързани с Деня на здравето. Винаги сме казвали, че не е важно да бъдеш пръв и да бъдеш победител. По-скоро прословути олимпийски принцип на участието и на съпричастността са много по-важните условия за изграждането на екип. За социализацията на нашите ученици работата в екип е едно от основните изисквания и сигурно последващо реализиране в живота. Спортът е хубаво нещо, помага на организма, на човека, тялото и по-стои става, по-силен, по-жизнен така. Спортът е нашия живот, нашето здраве, движението е здраве, спортът е здравословен и това е нашето всичко. Накрая на състезанието и трите класа получиха грамоти за участие, топки и обръчи. Това беше централната емисия новини на телевизия Шумен за днес, 12 април. От мен, Диляна Добрева, приятна и спокойна вечер. Останете с програмата на телевизия Шумен.